Здравейте, прекрасни хора! Днес искам да споделя за една канализирана сесия, която скоро имах с приятелка. Без да споменавам име, тя сама ще се сети, но вдъхновението дойде от това, че тя не може да си намери нещото, с което иска да се занимава. Пробвала различни неща, вдъхновявала се в различни неща, обаче още не знае какво да прави точно с живота си. И когато започнах да канализирам съобщението за нея, всъщност дойде, че нейната професия все още тепърва предстои. Тоест до сега не е имала такава професия. И само ако се замислите допреди 10 години какви професии е имало и какви професии в последните 10 години са изникнали, защото нуждите на хората с технологията, с социални мрежи, с абсолютно най-различни други неща са се променили и съответно са донесли до нужда за нова професия. Така и в нейния случай аз открих това, че нейната професия много вероятно тепърва ще изникне като нужда в близките години, понеже сега живеем в такова много бързо темпо, много скоростно развитие, съответно много нови нужди ще дойдат. И тук искам да успокоя всички хора, които се чувстват може би по този начин. Ако до сега не сте си открили нишата, твоето нещо, вашето нещо, спокойно. Всичко е точно. Правете това, което правите в момента и действайте според вдъхновението си, защото вдъхновението ще ви доведе до точното нещо. Дори и за момента да не изглежда като точно, въпреки това качествата, които развивате, нещата, които научавате, ще ви помогнат, все едно събирате информация за нещо, което тепърва предстои. И това го казвам и като човек, който е сменил 5-6 професии за близките 20 и няколко години. Никога не съм знала от самото начало с какво ще се занимавам, не съм го виждала в пространството. Благородно съм се радвала на много хора, които още от малки знаят какво искат да правят и се специализират с него, и съм се чувствала леко депресирана за това, че аз не знам какво да правя с живота си. И то дълги години. Затова съм следвала това, което ми се дава и ме вдъхновява за момента. Изучавала съм неща, отработвала съм качества в себе си, които ме довеждат до този момент сега, което е абсолютно ново за мен. Да говоря за такива метафизични процеси в YouTube канал и да споделям тази информация. Така че нещата са си точно както трябва да бъдат. Искам наистина да си поемете дъх, да отпуснете напрежението, свързано с това аз не знам какво да правя, защото може би тепърва ще дойде, то още просто не съществува като нужда. И тук е момента да ви поканя на следващия ми ретрит, защото аз това, което откривам като мисия за себе си, като една нова професия на бъдещето, е човек, който свързва отново вас с вашия източник. Както искате го разбирате. Източник на енергия, източник на съзнание, свръхсъзнание, душа, Бог. Нямам проблем как ще го наречете. Аз лично не съм религиозна, но съответно се радвам на всяка религия, която помага на човек да се свърже по-дълбоко със себе си и своят божествен произход. Не съм